Мишка. Пред съседния блок на един дървен стол седи всеки ден един дребен и лъчезарен дядо. Не ме познава лично, но незнайно защо, мен и други усмихнати млади личности вдига ръка и ни поздравява. Онзи вторник отивах на представяне на книга на име Нишка. Той отново седеше на стола. Помахахме си и се усмихнахме. А от гърците зная, че 3 мойри тъканта на съдбата човешка изплитат. Младата Клото преде на живота Нишката. Лахези с превратите съдбовни с нея преплита. И най-накрая, когато му дойде времето, Атропос прерязва връзката на човека с земното. Сякаш благословен беше онзи вторник за мен. И доброто ме свърза по чудни пътеки с непознати и познати, но отдавна забравени хора. А сряда с трескава действеност бе зареден. И се усетих натежала от стара душевна умора. Една позната жена, също възрастна, която също живее в съседния блок, ме размина, по телефона говореше, видимо бе опечалена. Сякаш чува вест, от която се е страхувала през целия си живот. Вървеше бързо и се опитваше да спре сълзите. После отмина, а тази жена живее на първия етаж в апартамента, под който седеше дядото с усмивката добра. Заприбирах се след дневните задачи. Покрай блока минах и дядото добър видях. Гледаше от черно-бяла снимка, окачена на гаражната врата. И се оказа, точно в този ден, че тя е плакала за своя спътник. Прерязали му нишката. Освободен, той вече бе престанал да е смъртен. В четвъртък имах си задачи пак. Отидох за цигари при Венета. Навръщане в далечината я видях. Жената, без другаря си, да крета. Най-първо исках да избиколя. Да не погледна в очите й печални. Но после казах си, че не така постъпва се с човек сиротен. Странно. Но тръгнах срещу нея право. Без думи в сърцето. Само с обич. И доближих я бавно, кротко, благо. Прегърнахме се, без да си говорим. И всяка тръгна в своя път сама. След тази среща кратка и невинна. С души говорихме си за тъга, но тихо, тихо. Много, много тихо. Но ако трябва нещо да заключа, то с радост бих могла да споделя, че нещо хубаво там ни се случи. Успях една самотна жена за миг поне да утеша и на добрия дядо за последно да помахам с ръка.